Ако искаш, ако мисля, че е по-лесно. От тук трябва да. Това е пътеката. Аз не виждам от тук следи отдясно, бе, човек. Аз където съм от тук са минали 100%. И аз това съм записал. Ама ако мисля, че е по-лесно и можеш да лениш насам. Давай. Айде, мама ти дева. Бумичката. Оп. Тук сме. Сега ще се върна. И сега трябва надясно. Чакай, сега ще дойда. Сега ще дойда. Питаш ли го, Валери, как е минал? Ти го доровяш. Бутай на тромилото, изпъни лапите ти. Пу, да е пушко. От тук и аз, като ми влезна там гумата, я дигнах тук точно на пътеката. Бутни предната насам и след това задната ще я дигнеш нагоре. Оп. Добре. Дигай задната горе. Оп, той легна. Браво. Няма нищо. Нека да е на скорост. Сиди ли?